земеделската площ, която определих към Агрокъп, за да бъде правена поливната инсталация, климат контрола, нали? И отгледахме тези домати, както наши, така и чужди сортове. Тук е един опит с фирма Авелина, която е с ползването на този вид съдила в рафъдната фаза. Партньорство с нашите приятели от Агредо и PlantSol сме направили едни експерименти с тяхни продукти. Те ще кажат малко повече за продуктите, аз ще разкажа за опита. Целта на този опит е в това да можем да приложим продукти, които имат много силно влияние върху здравето на почвата. Продуктите са разделени на две основни групи. Първата група, това е един продукт, Nuptac. Nuptac е бактерия, която също спомага на растенията да усвояват азот от атмосферата, който да бъде трансформирана в подходяща усвоима форма от корените в почвата. Микроптима Protect, това, което виждате като продукт, е с 4 вида триходерма вътре, плюс добавени бактерии. Изключително добър филм се прави около корена, прави мощен корен и устойчиво растението на стресови ситуации, като засушаване, вътре има добавени микоризни гъби на застудяване. Следващия продукт, това е Microptima Stop. Мисля, че за момента е единствен по рода си инсектицид, който обхваща и смучещи, и гризещи, и всички вредители, които са с почвен цикъл, плюс и по надземната част. Здравейте, добър ден! Казвам се Иван Драгоев, съм представител на фирма Ондо. Абсолютно 100% българска фирма. Това е система, която е цяло проектирана, произведена и внедрена от нас в рамките на проекта Агрокъп, чиято цел е да демонстрираме пред потенциалните фермери ползата от такава система. Какви проблеми решава тази система? Основната мотивация, която ние сме видяли, е липсата на кадри, т.е. хора, които дисциплинирано, ежедневно да извършват внимателно процесите по напояване и наторяване. Пред вас е, да кажем, стандартна конфигурация на миксиращо устройство, хранителен възел с 3 канала. Този хранителен възел има 2 канала, които са за инжектиране на тор. Торовете са водорастворими и се разтварят в тези вани. В този случай имаме първата вана си е този канал, другите 2 вани са следващия канал, втория, и този трети канал е за киселина, чиято вана се намира там отзад. Киселината се използва, когато искаме да контролираме pH-то на водата, торовете, за да храним растението.